Колко малко? Но идеята е да има червени. Сега връщаме малко хаотично, за да не храним Ако видео Бошчко, това е нещо, което няма да се случи скоро пак. Трябва да има доказателство. Не става точно като замисъл, не? Пате Райко, рибата яде това, което иска, каквото и да й даваме. Идеята беше да не се превърта отдолу, ама то нещо почва да се върти. Но няма значение. Важното е да има червеничко и черничко. Това е идеята. Имаме. Не просто се снима. Така. Сега евентуално... Малко ще му. Тази ще работи, да знаеш. Най-работливата муха ще бъде това. Не знам сега как да такова това. Може ли да се... Аха! Ето тук отдолу, ако може да и се капне нещо, за да престане да се мърза, не се смейте, колеги, моля ви. Не знам, какво е това сега? Лак това ти трябва. Може ли да капне тук? Може. Аз... Това дръпни. Дърпай. После... Не, обърни го. Тубичката, да, и с нея. Чичо Док е направил... Техниките връбче. Страхотно откритие. Точно, виж го, донарваш обаче. Това е Чернобил Ант с тия размери. Искате ли да ви покажа по-дълчето ударено от грамотевите? Сега. За завинаги в славната колекция. Тук имаше едни техники с възлите, аз не ги знам да ги правя. Затова, който разбирам, моля ви се да седа да ги направи, за да довършиме великата муха. Не знам, Там не съм се натървил. Пример сканене. Имам голема кука. Само това завършващото. Влече си на третия,